искам да се слагам върху теб. Осъзнаваш ли в момента колко си долен? Аз съм пуснала този лайв, за да те защитя. Долен си. Яни, предизвикаш ме да кажа неща. Какво ще кажеш? Има какво, Яни. Какво ще кажеш? Първото, което е пак си излезнала, сега вече няма мути, на подкаста си излезнала за бившата ти свекърва да говориш и хората мислят, че моята майка ти е бившата свекърва. Моята майка, иншалла, ще стане свекърва някой ден. Все още не е била свекърва и почнаха да обиждат моята майка, защото ти си говорила за бившата ти свекърва. Моята майка ти не е била свекърва. Аз какво съм виновна, че хората разбират, че е за твоята майка? Тогава ще казваш, не е за да мути майка, аз съм била на друго място. Ама аз няма да си пуска през една минута лайв, за да те оправдая тебе и майка ти мути. Няма да казваш така за майка ми. Хората си мислят, че за моята майка. А ти защо с моята майка сега крещиш? Защо намесваш майките като цяло? Ти чули до сега от моята майка нещо? Ама какво си позволяваш, бе? Аз си респектирам и майката и сестрата и кучетата, които с които съм спала в главницата. Виж как излизат истинските очи. Виж как излизат и ти това се опитваш да провокираш. В момента нищо не съм казала за майка ти. Нито за сестрата. Съобразявай се, ти казвам. Сега другата свекърва си пуща. Ама моята майка беше ли свекърва? Още не е Ама аз не съм казвала майка ти и ти си гледал подкаст. Аз съм споменала бившата ми свекърва. Хората ме отбелязват. Ама не са те отбелязали, ти гледаш. Ама това, че хората си изрязват своя си част, аз нямам вина. В цялото нещо. Се поясняваш, така няма да те пояснявам. Защо аз няма да тогава хора няма да живеете на кратки 15 секунди. Ще изслушват и ще гледат и много ми е важно. Аз не съм искал да бъда известен, аз от 5 месеца имам TikTok. Аз ако съм искал да бъда известен, ще да живея в България, съм ви доказал всичко. Ще станем от Яница по-известни. Яница всеки месец различно предаване. Мен да ме виждат и да влизам в предаването. Аз си правя други неща. Точно за това си включих този лайф, нямаше смисъл да се агресираш. Няма да караш бабичката, понеже вече ти не си примерно интересна бабичката да говори. Баба ти е твоята баба, не е моята баба. Аз сега да ги фана, знаеш какъв голям род имам, баба ми, дядо ми, леля ми, чичо ми, сестрите ми, каките ми, като почнат тя, никой ще стане. Пусни ги. Ма никога няма да го направя, но къде първото, на което ще показвам родителите ми. Аз ще показвам когото си искам. Кой си ти, че да ми казваш кого да показвам? Трябва да говоря с други неща, да кажат как сте расли, какво сте правили. Хора такива неща показват. Аз един свой път съм показал майка ми, баща ми. Ама ти не си човек, който да ме учиш какво да показва баба ми, няма с мене ти да си правиш реклама. Видяхте ли как става хора? Как ще казваш ти майка да говори върху мен на нашото шоу? Нагъл си. Ще си показваш твоите неща, пък като говоря да виж Грозденка, пак ти давам пример, с нощи жената излезе, вижте ма на тази снимка, ти разследваш тихнички искат. Яшана Грозденка, да е жива и здрава. Жената излезе с нощи, всичките снимки си показа. А ти какво направи? Баба ти да говори против мути. Много си нагъл. Онази вечер, след лайфа ти ми извънна... Как няма да мразят Грозденка, как няма да мразят мене? Ти ми извънна и ми каза как да оправиме тази ситуация. Аз ти казах спри да плюеш. И аз слезнах, защото ме е страх да направиш нещо, че ще викам и полицията тук. Вярно е. Вярно е, мене ме е страх от тебе. И какво стана? На ранена жена е много опасно. И като влезе в колата, какво стана? Ходихме да пие една бира, да си говорим, да не сме пред дома. И след говоренето какво правихме? Докара ма пак в нас. Кажи какво правихме? Докара ма в нас, Яни. Да кажат. Целуна безмешник. Не съм те целунал, таксиджите да кажат. Той ми е смешен, комичен. Ние сме се целунали онази вечер, което беше ужасна грешка. Скала, ма да ма снима, сега ночи ма целу. На сила го целуна. И както и да е хора, наистина. Няма да мешаш родителите ни, Яни, нашите родители не са. И ти няма да мешиш, ще се съобразяваш как говориш с майка ми и с баба ми, ще си намаляш тона, когато говориш с тях. Кога не съм уважил майка ти, ма кога съм казал, моята майка не те искама? Аз кога съм ти казал, че майка ми не те иска? Как говорят хората? Кога съм ти казал, че майка ми не те иска? Що говориш ти? Майка ти сама за неща да чувам за мути неща. Това какво съм направил? Крамам от вас ли? Нямаше ги такива, аз не съм се оженил. Ще влезе един ден в хора, няма да стане така. Кой ще ти даде дъщеря си така, като крещиш? Виж колко ще взема най-долната, ще взема, няма да си ти. Аз не искам да съм ти жена. Няма как да ми станеш жена. Ама аз няма да ти стана никога жена, боже. Но ти наранен си от нещо, но не смятам, че от мен. Ще кача всичките сценарии, абсолютно всичко ще кача. Няма никакво сценарий, хората знаят. Да кажеш, оставете ми момчето, така. Още повече слизаш надолу, спри се потъпва. Яни, аз се издигам на друго място. Като слизам при тебе, на друго място се издигам. Това трябва да си сигурен. Не е при мене. В момента по аудиторията. Няма какво да се издигам. Ти с твоите последователи има Дени Индийката, с тях ляга, с тях заспива. Поне да беше като она баба Яга, жената от тях живее, сина и умираше, жената пари изкара от последовател. Аз не видях до сега един гиф да ти фърват. Много те обичат, стоят да ти сира, един гиф не ти хвърли. Хайде сега хора, искам да видя как хвърляте на Яница гифтове, подкрепете. Всичките, които са ме обидели да я фърлят по една розичка. 1000 човека сте по една роза, стават 100 евро. Да ви даде, много обичат и Яница, пък изобщо ни помагате с нищо. Ама не го слушайте, бе, хора, Боже Господи. Да видим, на Яница пращайте, не на мене, глупавите, дори не знаете къде пращате, глупаци. Искам най-големите гифтови да я пращате.
На мене пращат рози. На нея пращайте да видим как стават тия неща. Умряла тя за вашите гледания. Абе, оставете да се развиват, да си се оправя, бе. С мене само я слагат. Аз ли съм и целия живот, бе? Въквай педал. Точно ти дет ми казам, въквай педал, отива изпраща на Яница като си голяма работа, искам да видя как изпращаш. Хора, не ми пращайте розички, не ми пращайте. Аз не съм... хора ми пишат, стоят тук да се правят на интерес, няма така, правете я на смешна там. Направих тия на фаронка. Това ли е най-големия гиф? Лъв да видим. Тук стоят, обиждат да кажат, че в момента не могат на Яница Сърчица и пращат от 0,01 цент. Ние сме във вашият клуб. Така, да видим. Какво правиш? Да видим, искам да си платим днеска цирка, айде. Да си платим цирка. Какво става? Изпращат ти от 0,01 цент. Ако имаш и нормални хора, богати при тебе големи, щеше много по-големи гифтове да ти изпращат. Децата нямат пари, дето си лайкват си такова, ето. Ама хора не му се докосвате. Точно така ви искам. Кой говори само който може да си го позволи. Ама вие сте по-смешни от него в момента, че му се който може да си го позволи. Вие говорите, защитници е така за интриги. Бързо влизайте да изпращате Яница. Искам да видя корони слагайте. Точно така. Като че говорите при нея, замесете всички и я подкрепяте както трябва, не тук с думи. Всеки може да говори. Аз сега ще викна кумшиката ми и ще каже, това момче всеки ден тук кара просеци и дава им да ядат храната си, дава. Той няма кой да яде, за тях дава. Примерно. Те сте изпращат ти, аз съм в твоя отбор. Точно така ви искам, точно така. Като ще бъде шоу, да бъде, да струва пари, хората отиват на театър, на цирк. Какви пари? За 5 евро в TikTok. 5 евро в TikTok. Аз на теб давам. Ние циркови артисти ли сме? Какви сме? Той е цирк, той е шоу. Хората отиват на театър, на цирк, плащат си, примерно. Мамо, спрете да се намесвате, вие ви казвам, престанете, неговата майка не ми се меши в лайфовете. Ти опитваш да го защитаваш. Аз опитвам да го защитавам. Значи вие спирате. Не казваш постоянно спри. Като реша да прелайваш, ще го спра. Край. Ама ти ми даваш, гледаш да му угаждаш, а той пада върху тебе. За какво? Мамо, не се намесваш. Таня, майка му не се намесва. Ти не се намесваш. Спри, махни, спрете лайфа. Никой нищо не казва. Той се обади каза. Яни, кажи 2 думи добри за мен. Ама хората знаят, че не съм казал така. Лело, не съм казал така. Не е вярно, му ти казал си, спри да лъжеш, моля те. Кажи как съм казал, кажи Яни на тия деца да спрат да се занимават с мене. Онази вечер, след лайфа си. Какво се чува? Изпращат ти гифтове. Спряхте, да чакайте пак да ми подсета. Като ще гледате шоу, ще гледате как... Престани! Не карай хората да ми дават гифтове. Аха. Онази приятели тук цяла седмица. Вие знаете, че аз всичко си ви казвам каквото е. Стойте. Много подкрепят, пък една стотинка нямат. 0,01 цент, аз съм твой. Тук му ти цяла седмица си пуска някакви лайфове, такова. Ние не сме спирали контакта си с него. Не сме вече нали като двойка и такова, но не сме си спирали контакта. Той пуска лайфове примерно до към 2-3. После до към 5-6 сутринта си говорим на камера, говорим спокойно. В момента, както го виждате, толкова напрегнат и крещи и такова, той като говори с мене, говори много спокойно, много адекватно. Защото ние нямаме проблем с теб и те не го разбраха това. Той е в 2 роли. На мен в момента не ми е проблем, че... Аз не искам да живея в този свят. Кажи им инфлуенсърски, защото имам истинска работа, за която съм учил. Аз казах от началото на лайфа. Хора, спрете наистина да ми пращате гифтове, не му се връзвайте. Аз не го правя за гифтове, ще излезе, че го правя заради парите, бе. Аз го правя за пари. Да ти гифтат там на тебе. Нищо да ме гифтат на мен, те никой няма да ме гифтат, но поне като много говорят, който защитава с пари. Тук е в така. Продължавам да ви казвам. Това шоу е така. Аз съм била женена 3 години. Когато съм се разделила с моя мъж, аз съм му пожелавала само любов и действително неговата жена след няколко месеца забременя от него момичето и си бяха щастливи. Тъй, че мути нито ми е бил мъж, нито има да разделяме дете, да делиме дете, да делиме пари, да делиме къща. Ние сме били просто гаджета. Тези неща, които той си ги приказва... Добре. Били сме гаджета и онази вечер се чуваме с нея, както тя се съгласи сега с мен за моите неща, че не искам да се включват майка и баба и баща, защото и аз имам много голям род и честно казвам всички знаят моя род какъв е лош и знае как се прави. Хора, спрете с тези гифтове.